Изграждането на здрав и успешен християнски живот зависи от поставянето на солидна библейска основа. Стъпка по стъпка Дерек Принс ще ви запознае с този важен процес в серия от беседи, озаглавени поставяне на основата. Четвърта част – Вяра и дела. Това е четвъртата беседа от поредицата Поставяне на основата и нейната конкретно послание е свързано с вярата и делата. Във втората половина от предишната беседа, без да се впускам в подробности, ви говорих за вярата. Сега искам да обърна конкретно внимание на връзката между вярата и делата. Но преди това искам да ви изясня интелектуалното съдържание на Евангелието. Помните какво ви казах миналия път. Вярата е главно свързана с характера, а след това и с интелекта. Но това не означава, че Евангелието няма интелектуално съдържание. То има такова. Необходимо е да го разгледаме преди да продължим. Конкретното послание на Евангелието е забележително просто и то се състои от определени исторически факти. За нас е много важно да разберем това. По това християнството се различава от всяка друга религия, която познавам. Евангелието не е само система от познание, не е само философия, нито теория. То се основава изцяло на фактите от човешката история и поради тази причина то е или погрешно, или вярно, но средно положение няма. Аз вярвам, че то е вярно. Вярвам, че това придава на християнството напълно различен характер от другите главни световни религии, като исляма, мухамеданската религия и така нататък. Мухамед твърдил, че бил получил откровение от един ангел в пещера. Но виждате ли, това не е свързано с събитията от човешката история. Това не се основава на конкретни исторически факти. Още повече, това не е потвърдено от човешкият опит. От друга страна, посланието на Евангелието се основава на фактите на човешката история и то е проверено от неговият ефект в живота на хората. Евангелието се основава на факти и опит. Това го различава от останалите главни религии, които познавам. Какво представлява Евангелието? Ще ви кажа, приятели, че може да посещавате много църкви в продължение на много недели и да слушате хора, които да говорят за това, което те наричат Евангелието, без да го чуете изобщо. Без да чуете изобщо самото Евангелие. В 1 Коринтяните, глава 15, Павел дава точно описание на Евангелието. От 1 до 5 стих. Още, братя, напомням ви благовестието, което ви проповядвах, което и приехте, в което и стоите, чрез което се и спасявате, ако го държите според както съм ви го благовестил, освен ако сте напразно повярвали. Забележете, това е благовестието, т.е. Евангелието, чрез което се спасявате, ако му вярвате и го държите здраво. Защото първо ви предадох онова, или с други думи, което е от първо значение, което и приех, че първо, Христос умря за греховете ни според Писанията, второ, бе погребан, трето, бе възкресен на третия ден според Писанията. Евангелието се състои от три прости исторически факта. Христос умря за нашите грехове, беше погребан, възкресен на третия ден. Вярвам, че когато контактуваме с хора, е важно винаги да се концентрираме на тези три основни факта, тъй като именно там е нашето спасение. Толкова много проповеди са емоционални и вълнуващи, без да ни дават Евангелието. Повярвайте ми, неотдавна бяхме в Пакистан, почти изцяло мюсюлманска нация, която ние буквално завзехме с Евангелието. Бяхме свидетели на най-драматични резултати. Чудотворно изцеление от болести, около 8-9 хиляди души само след 9 дена обявиха, че вярват в Христос. От тях 1/3 вероятно бяха мюсюлмани. Ние проповядвахме Евангелието. Проповядвахме, че Исус е умрял, погребан и възкръснал. Всяко наше послание се основаваше на този факт. И Светия Дух потвърди това. Виждате ли, Светия Дух потвърждава това, което иска да чуе. Той иска да чуе Евангелието. Забележете също, че главното потвърждение на истината, на Евангелието, идва от Писанията, т.е. Старият завет. Второто потвърждение идва от хора свидетели.
но свидетелите нямат толкова авторитет, колкото пророческите писания. Сега, на още едно място, Павел отново говори за Евангелието. Римляните 4, да започнем с 22 стих. Като говори за Авраам и неговите преживявания, Павел цитира Битието, 15 глава, 6 стих. Той казва, говорейки за вярата на Авраам. Затова му се вмени за правда, това наистина е основата, на всичко в Евангелието, той продължава, това пък, че му се вмени за правда, не се написа само за него, т.е. за Авраама, но и за нас, на които ще се счита за правда, като вярваме в този, който е възкресил от мъртвите Исуса, нашия Господ, който беше предаден за предгрешенията ни и беше възкресен за оправданието ни. Отново това изявление фокусира на Исус и обръща внимание на два от трите факта, свързани с смъртта му, погребението и възкресението. Това е, в което трябва да вярваме, това е най-важното. Това, което Павел казва е, че трябва да повярваме, че Исус е бил наказан за смърт за направените от нас грехове, но е бил възкресен от Бога за наше оправдание. Сега оправдание е сложна богословска дума, но тя буквално означава да оправдаеш, да признаеш за праведен, да направиш праведен. Затова, ако вярваме в тези две неща, а именно, че Бог е оставил Исус да бъде наказан със смърт за нашите грехове и отново го е възкресил за наше оправдание, като вярваме в това и защото го вярваме, Бог признава вярата ни за правда, за праведност и ние сме признати за праведни, след като сме повярвали в тези два факта. Важно е да се разбере. Трябва да повярвате във възкресението. Той е бил предаден да умре за нашите грехове, но е бил възкресен за наше оправдание. Тези, които не вярват в физическото възкресение на Исуса, не са сигурни, че ще бъдат спасени. Те са трите основни факта. Той умря, беше погребан и възкръсна. Той умря за нашите грехове. Той възкръсна, за да бъдем оправдани ние. Ние сме признати за праведни на базата на тази вяра. Не можем да получим праведност, като полагаме усилие. В Римляните, 4 глава, Павел казва, а на този, който не върши дела, неговата вяра му се вменява за правда. Ако искате да получите праведност от Бога, първото, което трябва да направите, е да престанете да се опитвате да го спечелите. Защото праведност не може да се спечели. Това е дар, който ни се дава на основата на нашата вяра в това, което Исус направи за нас. И преди да умре, той каза, свърши се. Това означава, друго не ни остава да направим, освен да вярваме. Сега, праведността се получава чрез вяра, без дела. Да разгледаме 4 глава от Римляните, 5 стих. Преди малко го цитирах, но нека отново го прочетем. Това е изумително писание. А на този, който не върши дела, а вярва в онзи, който оправдава нечестивия, неговата вяра му се вменява за правда. Виждате ли, не съм сигурен, че подчертаваме достатъчно това. Мисля, че има много добри хора, които редовно ходят на църква, но които не престават да вършат дела. Те все още опитват да спечелят нещо от Бога. Има неща, които не може да се спечелят от Бога, но спасението не е сред тях. Не може да спечелите праведност, за да получите праведност, става да престанете да вършите дела. В Ефезияните 2 глава, 8-9 стих се казва: защото по благодат сте спасени чрез вяра, не чрез дела, за да не се похвали някой, и вярата не е от сами вас, това е дар от Бога. Ние с нищо не можем да се похвалим, разбирате ли? Проблемът на човешката раса е, че религиозните хора искат да се хвалят. Те искат да има нещо, с което да се гордеят. Това е привлекателното в религията на делата, подобно на исляма, мохамеданската религия. Привлекателното в нея е, че хората мислят, че са спечелили нещо от Бога. И тъй като гордостта е един от основните проблеми на грешното човечество, всяка религия, която ласкае гордостта, става популярна. Може да говорите какви ли не глупости, но хората ще ви слушат, ако им кажете: сега слушайте.
вие сте единствените, които вярват какво е правилно. Никой друг не вярва какво е правилно. Вие сте хората, които са получили откровението. Такава е основата на всеки култ. И той винаги е насочен към гордостта. Причината защо на много хора Евангелието не се харесва е защото в него няма място за човешка гордост. Евангелието не е от дела, за да не може никой да не се хваля. Въпреки че не може да се спечели с дела, делата са много важни за нашата вяра. Това трябва да се отбележи. В Библията, в притчите се казва: вървете по средата на пътя. Не се отклонявайте нито надясно, нито наляво. Това е трудно. Малко християни успяват да го направят. Не трябва да подчертаваме прекалено, че не се печели с дела. Нито се печели с дела. Разбирате ли? И в двата случая може да се сгреши. Някои говорят много за Божията благодат, без да вършат дела. Други пък правят много, без да вярват в благодата. Да определим тези двете. Благодата е това, което получаваме без да трябва да го спечелим. Делата ги вършим ние. Значи делата играят известна роля, но чрез тях няма да получим спасение. Разбирате ли? След като се спасим, тогава има място за дела. Нека видим какво казва Яков. Това е типично за Яков, той е толкова земен. Наистина, ако искате да прочетете типичен пример за еврейско писание, необходимо е да се запознаете с Яков. Евреите са много земни хора. Те искат да са сигурни, че ще има ефект, а също и каква ще е цената за това. И ако се тълкуват правилно, тези две неща са положителни. Яков, 2 глава, 24 стих. Виждате, той дава много примери, които нямаме време да разгледаме. Виждате, че чрез дела се оправдава човек, а не само с вяра. Тук няма нищо, което да противоречи на това, което казва Павел. Павел казва: получавате праведност чрез вяра, не с дела. А Яков казва: като получите праведност, трябва да се действа, за да има ефект. Това е баланса. И по-нататък, в стих 26 той казва: защото, както вярата отделена от дела е мъртва, вярата упражнявана механично не произвежда резултати. Това е мъртва вяра. И от мъртвата вяра излиза мъртъв християнин. От живата вяра се получава жив християнин. Сега, кои са делата подходящи за живата вяра? Ето един безценен въпрос. Труден въпрос, който е и голямата централна тема на Новия Завет. Това е въпрос почти напълно пренебрегван от съвременната църква. Освен мен, не познавам друг, който да е изнасял проповед на тема отношението между вяра и дела. Въпреки че в Новия Завет много се говори за това. Всъщност, в основата си, това е темата, залегнала в писмото до галатяните. Много се говори по този въпрос и в Римляните, и в други пасажи от Новия Завет. Затова искам да ви говоря. Виждате ли, аз съм се занимавал професионално с философия. Свикнал съм да анализирам. Това не е лесно. Колко от вас забелязват факта, че някои неща в Евангелието не са лесни? Искам да кажа, да разбирате Божието Слово не е лесна работа. Трябва да положите усилие. Младежът, който възнамерява да стане електронен експерт, знае, че са необходими умствени усилия. Той трябва да научи определени факти. Трябва да научи и как да се свързва едни факти с други. Същото се отнася и за Евангелието. То не е съвсем лесно. И така, сега ще се занимаем с отношението, с връзката между вяра и дела. Първото и най-важно нещо, което мога да ви кажа в тази връзка е това. Не е необходимо да спазваме закона на Моисей, за да получим праведност от Бога. Ясно ли е? Не е необходимо да спазваме закона на Моисей, за да получим праведност от Бога. Не можем да получим праведност от Бога, като спазваме какъвто и да е било закон. Спазването на закони няма да не доведе до праведност от Бога. Онзи ден казах на едни хора: християнството не е поредица от правила. Всички те редовно ходеха на църква. Те зяпнаха с уста по чуда. Християнството не е поредица от правила. Можете ли да приемете това? Този закон не е по-различен от закона на Моисей. Виждате ли? Повечето църкви говорят много за благодата. Между прочим, когато видя думата благодат написана над вратата на църквата, потрепервам, тъй като обикновено хората знаят много малко за благодатта всъщност. Повечето църкви обаче, повечето протестантски църкви ще кажат: ние не сме
Ние не се водим от закона на Моисей. Но това, което те правят, е, че изобретяват свои собствени закони. Всяка религиозна група в основата си има свой собствен закон. Католиците си имат свой закон, петдесетниците свой, баптистите свой. Истината е, че не може да получите праведност, като спазвате закона на Моисей. Не може да го получите, като спазвате какъвто и да е било закон. Като спазвате баптистския закон, може да станете добър баптист, но няма да получите праведност от Бога. Същото се отнася и за петдесетниците. Мога да ви рецитирам законите на петдесетниците наизуст. Живял съм с тези закони много години. Не станах по-доправеден в резултат. Тези закони само ме обвързаха. Говорих за свобода, но свобода нямах, защото не си бях задавал основният въпрос. Така. Нека сега разгледаме въпроса, който се отнася до това, че не може да получим праведност, като спазваме закон. Ако не сте учудени, значи не сте ме чули. Ясно ли е? Добре. Да отворим има много пасажи в Римляните. 3 глава, 20 стих. Защото ни една твар няма да се оправдае пред него, чрез дела изисквани от закона, понеже чрез закона става само познаването на греха. Каква е ползата от закона за нас? Че ни показва, че сме грешници. Това е много важно, защото е необходимо да знаем, че сме грешни, за да бъдем спасени. Виждате ли? Но това не ни прави праведни. Сега в пасажа, който ви прочетох, се казва чрез дела изисквани от закона. Но на гръцки закон не е членуван и разликата е огромна. Ако разгърнем една версия от новата американска Библия, голямата с бележки в полето, ще откриете, че члена е с малък шрифт. Знаете ли защо? Защото е бил написан от преводачите. Той не е в текста. Преводачите са постъпили добре, честно. И така, чрез закон ни една твар, ни едно човешко същество няма да стане праведно пред Бога. Дали това е закона на Моисей, баптистския закон, католическия закон, няма значение. Никой няма да стане праведен пред Бога, като спазва закона. Поемете си дълбоко дъх. Ако не сте очудени от това, значи не сте разбрали смисъла му. Тъй като това обръща с главата надолу разбирането на повечето хора за християнството, за повечето това е поредица от правила. Така. Римляните 6 глава, 14 стих. Това е изумително писание, защото грехът няма да ви владее, не сте под закон, а под благодат. Така. Смисълът на този стих е стряскащ. Ако сте под закон, грехът ще ви завладее, но ако сте под благодат, грехът няма власт над вас. Докато се подчинявате на закона, грехът има власт над вас. Не може да сте под закон и под благодат едновременно. Трябва да избирате. Вие не сте под закон, а под благодат. Ето защо сте освободени от греха. Ако сте под закон, грехът ще има власт над вас. Това е изумителна мисъл. Така. Ако не възкликвате, значи не сте чули. Римляните 7 глава. Не ви критикувам, само ви посочвам нещо. Римляните 7 глава от стих 4 до стих 6. И тъй, брате мои, вие умряхте спрямо закона чрез Христовото тяло, за да се свържете с друг сиреч с възкресение от мъртвите, за да принасяме плод на Бог. Законът няма власт над нас, благодарение на тялото Христово. Със смъртта на Исус, нашето старо аз умря с него. Старото аз беше под властта на закона. Последното нещо, което закона може да направи, е да ви осъди на смърт. След като законът ви осъди на смърт, вие повече не сте в неговата власт. Не сме били екзекутирани, защото с тялото Христово, ние сме били екзекутирани заедно с тялото Христово, за да излезем от властта на закона. Слушайте, забележителен стих, 6. Защото когато бяхме плътски, греховните страсти, които се възбуждаха чрез закона, действаха в вашите телесни части, за да принасяме плод, който докарва смърт. Чухте ли? Греховните страсти, които се възбуждаха чрез закона. Какво прави закона? Възбужда грехове. Павел го каза в 7 глава от Римляните. По-нататък. Не бих познал греха, освен чрез закона, ако законът не беше казвал. Не пожелавай. Нямаше да започне да пожелаваш разни неща. Знаете от опит с малкото ви дете, говоря от личен опит, отивате някъде с жена си вечерта и се връщате. Дъщеря ви разбърква чекмеджето на жена ви с всичките луксозни кръпички. Връщате си и казвате: Маргарет, не прави така, никога не го прави.
Другата седмица отново отивате някъде и като се връщате, всичко в чекмеджето отново е обърнато с главата надолу. Какво е накарало момиченцето да го направи? Виждате ли? Това защото на него му е било казано да не го прави. Такава е човешката природа. Много сте ядосане. Павел казва, законът предизвиква гняв. Ако няма закон, няма и прегрешение. Когато не бяхте и казали да не го прави, не се ядосахте, защото не е знаела. Като и казахте да не го направи и тя го направи, вие се ядосахте. Но като и казахте да не го прави, не и попречихте да не го направи отново. Ясно ли е? Виждате какво каза Павел. Всъщност законът не кара да прави точно това, което не се забранява. Виждате, виждам, че сте съгласни. Римляните, 10 глава, 4 стих. Понеже Христос изпълнява целта на закона, да се оправдае всеки, който вярва. Сега, това е много важен стих и само чрез вдъхновението на Светия Дух Павел е успял да го каже толкова точно. Христос е края на закона за всеки вярващ, католик, протестантин и така нататък. Веднъж като повярвате в Исуса, вие не сте във властта на закона. Законът повече няма юридическа власт над вас. Не можете да получите праведност, като му се подчинявате. Но забележете, казва се, че това е само край на закона за праведността. Това не е край на закона като част от Словото Божие, като част от историята на Израел. Това не е краят на пророчеството на закона или на много други аспекти на закона, но това е края на закона като средство за получаване праведност от Бога. Така, нека го кажем заедно. Повтаряйте след мен. Христос е край на закона за праведността за всеки, който вярва. Аз вярвам, затова Христос е края на закона за мен. Ясно ли какво казвам? Сега това не измества целия закон на Моисей като Словото Божие. То все си е Словото Божие, но той не е определеното от Бога средство за получаване на праведност. Къде е проблема? Проблемът е в нас, точно така. Виждате ли, законът не показва, че сме се родили бунтари. Забелязали ли сте малките деца на 2-3 години? Особено се отнася за момиченцата, не знам защо така ми се струва, не съм предубеден. Мама казва, миличко, ела тук, малката стои и там. Каква е първата реакция? Да се обърне в противоположна посока. Защо? Защото в нея има бунтар. Виждате ли, Библията учи, че ние всички сме се родили бунтари. Знаете ли как Бог се справя с бунтарите? Екзекутира ги. Той не си играе с тях, не ги изпраща на църква, не ги учи на златното правило. Той ги екзекутира. Но добрата новина е, че екзекуцията се е състояла, когато Исус умря на кръста. Нашето старо аз, бунтара в нас, беше разпънат с него, за да не бъдем повече роби на греха. Виждате ли, едно е да ви се простят старите грехове. Това е чудесно, но не е достатъчно. Докато този бунтар продължава да живее във вас. Защо? Защото ходите на църква, признавате греховете си, правите изповеди и така нататък, свещеника ви опрощава, всичко ви е простено. Чудесно. Но вие излизате и продължавате да правите същите грехове. Не е ли вярно? Защо го правите? Защото бунтарът във вас продължава да живее. Бог се справя с бунтарите, като ги екзекутира. Но милостта на Бог е такава, че екзекуцията се е състояла, когато Исус умря на кръста. Това е исторически факт. Подобно на всички важни факти от Евангелието, нашето старо аз беше разпънато с него. Така, сега следващото, което искам да кажа, е още по-изумително. Да се върнем обратно към закона, като към средство за получаване на праведност е много сериозна грешка. И темата на галатяните е тази грешка. Ще разгледаме някои неща в галатяните. Интересното е, че когато Павел е писал на различните църкви, той почти винаги започва с благодарност към Бога, че им е дал своята благодат. Например, в Коринтската църква, когато Павел е писал до нея, имало хора, които са се напивали на Господната вечеря. Имало един човек, който живеел със съпругата на баща си. Имало един куп нередности, но Павел започнал писмото с благодарност към Бога, за дето му ги е дарил за своята благодат. Но когато той писал на галатяните, бил толкова разстроен, че не благодарил на Бога. Само казал, само се чудя, че толкова бързо сте се отвърнали от Божията благодат към друго Евангелие. Какъв е бил проблемът в Галатея? Там нямало пияне, нямало прелюбодейство. Знаете ли какво правили там? Върнали се били към закона и в очите на Павел това било много по-сериозен проблем от плътските грехове. Аз лично вярвам, че легализмът е най-голямата заплаха за църквата.
църквата. Какво имам предвид, като казвам легализъм? Има две възможни определения. Първо, легализъм е когато настояваш хората да спазват правила, за да получат праведност, за да бъдат оправдани. Правилно поставени от Бога. Правила поставени от Бога. Ясно ли е? Защото ние си присвояваме Божият авторитет и започваме сами да го налагаме. Казваме на хората, ако искате да бъдете праведни, това трябва да правите това и това. Бог никога не го е казал. Другото определение за легализъм е да се опитваш да получиш праведност от Бога, като спазваш правила. Така, сега, нека се обърнем към Галатяните 3 глава. Казвам ви, това е един от най-необикновените пасажи в Библията. Ако той не ви очуди, значи не внимавате. Галатяните 3 глава, 1 стих. О, неосмислени галатяни, кой ви омая? Сега, продължавайте да четете. Те били спасени, били кръстени в духа, видели много чудеса и пак останали омаяни. Не е ли очудващо това? Гръцката дума за омаяне означава буквално да поразиш с очи. Става въпрос за злото око. Веднъж един гръцки православен свещеник дойде при мен вкъщи и каза: някой ме е омагьосал. Погледнали са ме на лошо, поразили са ме с очи. И той използва същата дума, употребена и тук. Воксконея на съвременен гръцки. И това ми отвори очите да разбера за какво става дума. Това е някаква сатанинска измама, наложена на хората. Не е естествено, това е сатанинско. Кой ви омая вас, пред чието очи Исус Христос е бил ясно очертан като разпънат? Виждате ли ефекта от магьосничеството? Той е скрил ефекта от делото на кръста. Той казал: ясно ви казах истината за Исус, но вие не можехте да я видите. Кое е направило така, че те не са могли да видят кръста? Магьосничеството. И тъй, като не можели да видят кръста, последвали няколко неща. Първо, не могли да видят, че краят на закона е настъпил със смъртта на Исус. И второ, не могли да проумеят, че чрез кръста Бог е подложил на преценка нашата стара природа, тъй като нашето старо аз било престъпника, разпънат на кръста. Искате ли да знаете какво мисли Бог за нашата стара природа? Погледнете кръста. Такава е присъдата на Бог над старата ни природа. А те започнали отново да полагат плътски усилия, тъй като не съзнавали, че вършат престъпление. Трето, друг резултат бил, че те не съзнавали, че кръстът въвежда в живота на някои принципи. Има кръст, който да бъде носен от всеки от нас. Всеки от нас трябва да преживее смъртта на старото ни аз, за да живее в Бога. Какъв е резултата? Да продължим с стих 2. Това само желая да науча от вас, чрез дела, изискване от закона, да получите духа или чрез вяра в евангелското послание. Разбира се, отговорът е чрез вяра в евангелското писание, не чрез закона. Толкова ли сте несмислени, че като почнахте в духа, сега се усъвършенствате в плът? Виждате ли? Било се започнало в силата на Светия Дух чрез вяра, не чрез осланяне на собствените си дела, но след това те отново се обърнали към плътската си природа и собствените си усилия да спазват закона. Виждате ли? Ясно ли е? Това е най-общо, най-разпространен проблем в християнската църква. Да погледнем едно друго писание, но нека преди това ви предупредя, че се отнася за проклятие. Галатяните, 3 глава, 10 стих. Защото всички, които се облягат на дела, изисквани от закона, са под клетва, т.е. проклятие, понеже е писано: проклет е всеки, който не постоянства да изпълнява всичко писано в книгата на закона. Ако решите отново да спазвате закона, трябва да спазвате целият закон през цялото време. Сега, това не е само вярно по отношение на закона на Мойсей. Искам да се обърна към Еремия 17 глава 5 стих. Това е писание, което е толкова живо, че на сън го виждам. Така казва Господ: проклет да бъде оня човек, който уповава на човека и прави плътта своя мишца и чието сърце се отдалечава от Господа. Това е легализъм. Изпитали сте Божията благодат, Неговата свръхестествена сила да прави това за вас, което вие сами не можете. На основата на вашата вяра и после решавате: сега мога сам да се справя с ситуацията. Наистина мога сам. Решавате да се осланяте на себе си и не виждате и на ваши собствени възможности. И какво става? Попадате под проклятие. Бог заклеймява всеки, чието сърце се извръща от Него и от Неговата благодат и се обръща обратно към религията
нужда от дела. Сега, според моята лична преценка, повечето църкви, които познаваме, са под проклятие. Може да обмислите това. Но по мое наблюдение, и аз пътувам много и посещавам много църкви, повечето от тях проповядват вяра в Христа, а всъщност изграждат своя религия от дела. Те се отслабват на своите собствени малки правила, на своите собствени усилия и Светия Дух се явява само като помощник, към когото те се обръщат от време на време. Светия Дух, мили брати и сестри, не иска да ни дава свръхестествена сила. Първоначално законът е бил написан на 2 каменни плочи, където се казвало: ти не трябва, ти не трябва, ти не трябва. И така, ние поглеждаме тези плочи, тази поредица от правила и казваме: точно това ще правя. Какво правим? Осланяме се на нашите собствени възможности. Но като се осланяме на нашите собствени възможности, ние се осланяме на старото аз. Виждате ли? А старото аз е престъпник. Така, че рано или късно неговата престъпна дейност изплува на повърхността. Мисля, че най-големите врагове на истината са тези християни, които държат на закона, защото те преследват тези, които наистина вярват в Евангелието. Сега, тези хора не са задължително зле. Те имат своите силни убеждения. Игнациус, Лойола, езуитите инквизитори в Испания, те били искрени. Защо убивали хора в името на религията? Защото се осланяли на един убиец. Разбирате ли? Наистина има само 2 вида религия в света. Но от началото им датира от началото на историята. Религията на Авел и религията на Каин. Религията на Авел е религия на вярата. В Евреите се казва: чрез вяра той им принесе жертва. Той признал нуждата от умилостивяване. Кръв била пролята. Каин просто донесъл плод от земята, но Бог бил проклел именно тази земя. Виждате ли, какви били резултатите? Това е много важен пример. От религията на Авел се получил мъченик, от религията на Каин се получил убиец. И това са 2 религии, които преминават през цялата човешка история. Ето защо подчертавам това, защото не е маловажно. Хората вероятно го разглеждат като маловажен проблем, но не е Библията. Библията го посочва като особено важен. Библията поставя голямо ударение на факта, че ние не можем да получим праведност от Бога, като спазваме някаква система от правила. Така, да вземем един пример. Вярно е, в Новия Завет се съдържат заповеди. Вероятно стотици заповеди. Вярвам, че в Яков има повече от 60 заповеди. Не е, че да няма заповеди, а въпросът е как ги спазваме ние. Една заповед се съдържа в Стария Завет и дословно се повтаря в Новия. В Стария Завет тя е в Левит 11 глава 44 стих. В Новия Завет е в Петър 1, 1 глава 16 стих. Заповедта гласи: бъдете свети, понеже аз съм свет. Сега, това е задължително, не е въпрос на избор. Забележително е за хора, които са под закона. Задължително е за християните, по начина по който откликваме, но начина по който откликваме е напълно различен. Ясно ли е? Ако сме под закона, казваме: трябва да спазвам всички тези правила. Трябва да правя това, не трябва да правя това. Колко от вас знаят какво се случва, когато постъпвате така? Спомням си, когато станах член на Англиканската църква. Не бях вярващ, тъй като не знаех какво е да си вярващ, обаче реших, че тъй като не съм достатъчно добър, необходимо е да премина през целия необходим ритуал, за да стана по-добър. Така на 15 годишна възраст наистина реших, че от сега нататък ще бъда много добър, че ще правя това и това и това. И знаете ли какво стана? Пълен провал. Колкото повече усилия полагах да съм добър, все по-лош ставах. Накрая реших, че си губя времето. Знаете ли, ако ставате по-лоши, докато се опитвате да ставате по-добри, по-добре престанете да се опитвате да бъдете добри. Проблемът беше, че аз разчитах на себе си, разчитах на собствените си усилия, разчитах на мишците си, както казва Библията. Сега, за християните заповедта да бъдем свети остава в сила.
Но християнина не казва, трябва да правя това, трябва да правя онова. Той казва, Исус ще живее свято чрез мен. Аз не разчитам на своите собствени усилия. Разчитам на Исус, който живее в мен. Павел казва, мога всичко да направя чрез онзи в мен, който ми дава сила. Това е Исус. Виждате ли, няма разчитане на собствените сили, как действа Бог в нашия живот. Отново и отново ще открием, че вършим нещо, тъй като Бог ни довежда до момента, в който ние няма да разчитаме на себе си. Забелязал съм, че в живота ми почти всичко успях, ако мога да използвам тази дума, в живота ми всеки успех е бил предхождан от някакъв ужасен провал. Мислех си, отказвам се, не мога да се справя. Бог е трябвало да ми покаже това, за да знае след това, че когато успявам, не е било благодарение на моите усилия. Знаете ли на кого дава Бог благодат? Да ви кажа ли? Само на един тип хора. Не на тези, които са прави, нито на тези, които са умни. Благодат се дава на смирените. Точно така. Една от големите тайни на успеха в християнския живот е Бог да бъде оставен да ви направи смирени. Но това не е съвсем вярно, тъй като Бог казва, бъдете смирени, направете се сами смирени. Действително Бог може да създаде условията, но ние трябва да откликнем. Почти винаги, преди важни срещи, аз отделям време да се простря на пода с лице надолу пред Бога. Чувствам се напълно сигурен на пода. По-ниско не мога да сляза. Обичам и винаги да цитирам един стих от Джон Баниан. Този, който е на земята, не бива да се страхува, че ще падне. На този, който е без гордост и смирен, Бог ще бъде водач. Казвам ви, в крайна сметка, най-голямата опасност за християните е гордостта. Самоувереността и арогантността. Така. Сега, казахме, че за да получим праведност от Бога, не е необходимо да спазваме закона на Моисей или какъвто и да е било друг закон. Какво е необходимо да се прави? Това е жизненно важен проблем. Каква е праведността на християните? Да отворим на Римляните 8 глава, 3 и 4 стих. Като логик аз се възхищавам на точността на Павел. Само си помислете, той е написал това писмо не по време на теологически семинар, а в нечий дом. Той е бил под напрежение, пътувал е и въпреки това писмото е идеално. То би било добро доказателство за вдъхновението на Новия Завет. Защото, като логик, аз виждам колко абсолютно безпогрешно е всяко изречение. Нито една неточност. Добре. Стихове 3 и 4. Понеже това, което бе невъзможно за закона, поради той, че бе отслабнал чрез плътта. Забележете, няма нищо нередно в закона на Моисей. Всъщност Павел казва, че законът е идеален, свещен и добър. Проблемът не е в закона. Къде е проблема тогава? В нас. Какъв е проблема? Бунтара в нас. Виждате ли, всички заповеди от закона, взети в тяхното съдържание, са наред. Но лошото е, че в нас има по един бунтар. Какво прави закона? Той не променя бунтара, той го изкарва на открито. Така, значи законът не може да промени бунтара. Бог може, но законът не може. Бог го извърши, като изпрати сина си в плът, подобна на греховната плът, и в жертва за грях, и осъди греха в плътта. Като се принесе в жертва на кръста, Исус постави край на греха. Той бе последната жертва на греха. Ако вярвате в това, вярваме в Неговото възкресение. Ние се освобождаваме от веригата на греха. Но каква е целта на всичко това? Да прочетем стих 4, който е ключов. За да се изпълнят изискванията на закона в нас, които ходим не по плът, но по дух. Забележете, че нищо не се получава чрез усилията на нашата плътска природа. Получава се само чрез свръхестественото действие на Светия Дух. Искам да кажа, че да бъдеш християнин, трябва да водиш свръхестествен живот. Не може да бъдеш християнин на естествена основа. Трябва да разчиташ на свръхестествената благодат и свръхестествената сила
не само когато си на църква неделя сутрин, но 24 часа всеки ден от седмицата. Да зависиш от свръхестествената благодат на Бога, дадена ни от Светия Дух. Сега, важният въпрос е какви са праведните изисквания на закона. Какво се очаква от нас? Не да спазваме целия закон, а да правим това, което законът има за цел да даде резултати. Отговорът е очудващо прост. Може да се изрази с една дума. Думата е любов. Добре, това е където Бог пробива и бликва светлина, ако може да се каже така. Сега, за да ви изясня това, ще ви дам за пример няколко писания. Например, Матей 22 глава 35 стих. И един от тях, законник, който преподава право, не адвокат, както го разбираме, за да го изпита, зададе му въпрос. Учителю, коя е голямата заповед в закона? Искам да знаете, че Исус отговорил веднага, без заобиколки. Исус му рече, да възлюбиш Господа, твоя Бог, с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичкия си ум. Това е голямата и първа заповед. А втора подобна на нея е тая. Да възлюбиш ближния си, както себе си. Значи, първите две заповеди в закона са да обикнеш Бога с цялото си сърце, душа, ум и сила. И второ, да обикнеш ближния си, както себе си. Нека ви посоча нещо. Ако не обичаш себе си, не можеш нищо да предложиш на ближния си. Това е проблем за хората, които се чувстват малоценни и отхвърлени. Какво могат да предложат те? Виждате ли, да се цените е част от християнската вяра. Добре, това е между другото, няма да ви взимам пари за него. Сега, стих 40. На тия две заповеди стоят целият закон и пророците, значи цялата система на Стария Завет се основава на две заповеди – любов към Бога и любов към ближния. Сега, ако имах сако и исках да го закача на стената, преди да го направя, на стената трябва да има забит перон, за да мога да го закача. Така, значи, щом законът и пророците висят на тези две заповеди, то те са основни. Разбирате ли какво казвам? Всъщност, всичко в закона и пророците има за цел да получи тези два резултата – любов към Бога и любов към ближния. Това е праведното изискване на закона. Сега, това многократно се споменава в Новия закон. Да прочетем 13 глава от Римляните, от 8 до 10 стих. Не оставяйте никому длъжни. Това е важна заповед, която повечето християни не спазват. Не влизайте в дълг, но да не говорим за това. Не оставяйте никому длъжни в нищо, освен един друг да си обичате, защото който обича други го изпълнява закона. Понеже заповедта не прелюбодействай, не убивай, не кради, не пожелавай и която и да е било друга заповед се заключват в тези думи. Да обичаш ближния си, както себе си. Любовта не върши зло на ближния. Следователно, любовта изпълнява закона. Това е много конкретно. Какво е изискването на закона? Отговорът е любов към Бога и любов към ближния. Галатяните 5 глава. Там Павел не само посочва грешката на легализма, но той посочва и алтернативата. Галатяните 5 глава 6 стих. Понеже в Христа Исуса нито обрязването има някаква сила, нито необрязването, значи не религиозната церемония има значение, а какво тогава? Но вяра, която действа чрез любов. Това е много просто. Какво има истинско значение? Вярата. Какъв вид вяра? Не интелектуална, не доктринна, не теологическа, не вяра, която поражда спорове и разделя хората, а вяра, която действа чрез любов. Виждате ли, тази вяра, която Бог приема, е определена. Сред християните съществуват видове вяра, която не отговаря на изискванията. Това е вяра, която не действа чрез любов. Това е вяра, която води до разделение, борба, ревност и спор. Тази вяра не е приемлива за Бога. Единственото нещо, което в крайна сметка има значение в християнския живот е вярата, която действа чрез любов. Но помнете,
Какво казах за вярата преди малко? Вярата винаги е свързана с Словото Божие. Ясно ли е? Вярата ви свързва с Словото Божие. Тимотей 1, 1 глава, 5 стих. Намерете ми 1 Тимотей, 1 глава, 5 стих. Благодаря ви. Това беше милата ми съпруга. Така. Винаги мога да разчитам на нея. Това е такъв добър превод. И другите са добри, но този превод е най-добрия. Така. Чуйте сега. А целта на това поръчване е чисто сърдечна любов от добра съвест и нелицемерна вяра. Каква е целта на цялото учение? Да произведе какво? Колко пъти сме се отклонили от целта? Сещам се за историята на един човек, който спорил с майка си. Майка му го карала да отиде на църква, а той не искал. Майка му казала: трябва да отидеш. Той казал: не искам да отида. Тези хора не ме харесват, а и аз не им харесвам. Посочи ми 2 причини защо да ходя на църква. Майката казала: първо, ти си на 40 години, а второ, ти си пастора на тази църква. Но виждате ли, това е толкова типично. Тези хора не ми харесват и аз не им харесвам. Няма любов, само религиозна операция. Това е губене на време. Чуйте, това, което не дава любов, е загуба на време. Забелязвате, че се връщаме на Йоан. Йоан 14 глава 15-23 стих. Ако ме любите, ще пазите моите заповеди. Ако ме люби някой, ще пази учението ми. Какво мотивира християнското послушание? Защо слушаме Господа? Защото го обичаме. Искам да ви кажа, че любовта е най-силният мотив, който може да действа в човешкият живот. В Библията, в песента на Соломон се казва: любовта е така силна, както и смъртта. Смъртта не може да бъде спряна. Когато смъртта дойде, никой не казва: не те искам. Всички и се подават, всички и се подчиняват. Любовта е така силна, както и смъртта. Защо се подчиняваме на Господа? Не защото се страхуваме, че ще бъдем наказани. Това е закона, а защото обичаме Господа. Сега, вие родители, кой тип дете бихте предпочели? Това, на което се закамвате с пръст и казвате: ако го направиш отново, ще те накажа, или онова, което ви казва: мамо, искам да направя това, което е правилно. Обичам те. Кое ще има ефект? Колко далеч ще ни отведе страха от наказанието? Не много далеч, особено в съвременното общество. В резултат от страха се получава бунтар, който иска да избяга. Много са тези в църквата, които са бунтари, избягали от Бога, защото те се ръководят от страх. Говорил съм с много мили, чувствителни католически сестри и те са ми казвали: тези, които ходят в католическо училище, в католическата църква, главният мотив е страх от ада. Аз се страхувам от ада, но това не е моята мотивировка. Моят мотив е да слушам Исуса и моята любов към Него, тъй като Той е направил за мен това, което никой друг не би могъл да направи. Малкото, което мога да направя за Него, е най-малкото, което мога да Му предложа. Разбирате ли, ако можем да направим така, че хората да не се мотивират от правила, а от любов, ще бъдем учудени какво ще стане в църквата. Алтернативата е страха. Има ли някой нова Библия? Бихте ли ме донесли? Така. Йоан 1, 4 глава 18 стих. В любовта няма страх, но съвършената любов изпъжда страха, защото страха има в себе си наказание и който се страхува не е усъвършенстван в любовта. Разбирате ли? Това са начините да накараш някой да направи нещо. Ще те накажа. Това е страх. Направи го, защото ме обичаш. Когато изпитваш съвършена любов, не се мотивираме от страх тогава. Разбирате ли? Искам да ви кажа, че Бог е много практичен. Любовта е единствената мотивировка, която дава ефект. Сега, следващото нещо, което искам да кажа е, че истинското послушание, и това е последното нещо, за което ще говоря, е прогресивно. Когато се обърнеш към Бога, ако си като мен,
няма да знаеш много за Божията воля. Няма да знаеш много за Библията. Няма да знаеш някои от нещата, които Бог иска да направиш и това, което не иска да направиш. Ето защо продължаваш да правиш неща, които Бог не иска. Но ако си искрен, колкото повече вървиш с Бог и ставаш Негов приятел и изучаваш Неговото Слово, толкова по-послушен ще ставаш. Така ли е? Колко от нас са придобили идеално послушание? На мен то също ми липсва. Това е положението. Нека сега разгледаме два факта. Филипяните, 1 глава, от стих 9 до стих 11. Затова се моля, щото любовта ви да бъде все повече и повече изобилно просветена и всячески проницателна. Разбирате ли, едно е да обичаш, друго е да имаш познание и проницателност за волята Божия. Те трябва да се увеличават. В началото те не са много. За да изпитвате нещата, които се различават, да бъдете искрени и незлобни до деня на Христа, трябва да научим какво има значение за Бога. Преди да бъда спасен, аз имах навика да богохулствам. Съжалявам, но така беше. Веднага бях излекуван от това. Помислих си, чудесно, но по-нататък Бог ми показа много проблеми, свързани с моя език. Понякога преувеличавах. Бог трябваше с това да се занимае. Често критикувах другите. И с това Бог се справя. Често правях отрицателни изказвания, които се мотивираха не от вяра, а от безверие. Бог и с тях се справи. Виждате ли? Това е прогресивно. Колко от вас могат да контролират своя език? Не вдигайте ръце. Това е прогресивно. Нали? В Библията се казва, че ако можем да контролираме езика си, всичко останало ще може да контролираме. Ние ставаме съвършени. Това е прогресивно, но колко от нас са прогресивни? Това е важният въпрос. Колко от нас се движат напред? Така. Важното е, че вие ще се спъвате в пътя си, но това не бива да се тревожите. Знаете ли защо? Защото през цялото време вашата вяра ви се признава за праведност. Виждате ли? Не е ли това добра новина? Не е необходимо да полагате всички тия ужасни усилия да не правите погрешна стъпка, тъй като колкото повече се стараете, толкова повече се увеличава вероятността да направите погрешна стъпка. Все едно, че влизате в магазин за порцелан, навсякъде табели, не пипай, не взимай с ръка и нещо бута ръката ви и ето ви счупена ваза. Толкова сте напрегнати, че правите погрешно действие. По-вероятно е, че ще постъпвате праведно, когато сте спокойни. Така, нека ви посоча един друг факт. Вечерата, когато е бил предаден, Исус казал на Петър, че той ще го отрече 3 пъти тази вечер. Казал на Петър: молих се за теб. За какво? Да не ме предаваш, а за какво? Да не те изостави вярата. Петър отрекал Господа. Това е било ужасно, но вярата му не го изоставила. Вярата му била призната за праведност. Чуйте, нека сме честни. Колко от нас са се спъвали като християни и са правили неща, които не е трябвало. Така, но добрата новина